Добре дошъл в джунглата на фитнеса. Отслабването и йо-йо ефекта! Можеш да свалиш 20 кг и пак да си по-близо до следващия йо-йо цикъл, ако загубиш най-важното – мускулната маса. Защо се стига до йо-йо ефекта? Защо се стига до този момент, в който отслабваш 5 кг и след време връщаш всичко, плюс още 2 кг отгоре? Защото правиш всичко грешно. Основната грешка при отслабване – фокусът е върху кантара. Когато човек отслабва, гледа кантара и това е една от основните грешки. Както вече съм казвал, кантара показва само теглото, но не показва какъв процент от него са мускули, мазнини или вода. Твоята цел трябва да е да свалиш само и единствено мазнини. Нищо друго не те интересува. Те са излишното в картинката. Как реално се случва отслабването? Вече знаем как се случва отслабването. Прием на енергия, енергоразход и баланс между двете. Но това, което е по-важно и пренебрегвано от масовия човек, е мускулната маса. Твоята цел, номер 1, трябва да е да съхраниш мускулната си маса по време на дефицит. Единственият начин това да се случи е чрез силови натоварвания. Защо мускулната маса е толкова важна? Мускулната маса е активна система. Тоест, тя има енергоразход, дори и в покой. Когато отслабваш по стандартния начин, за повечето хора, чрез глад и лишения, без достатъчно движение, ти буквално унищожаваш мускулната си маса заедно с мазнините. И макар да си мислиш, защо ми е мускулна маса? Аз искам да съм си слаб. Именно това е една от причините за йо-йо ефекта. Нагледен пример. Преди отслабването тежиш 80 кг. Базовият ти метаболизъм е около 1750 калории на ден. При заседнал начин на живот около 2100 на ден. След отслабването тежиш вече 60 кг. И си казваш си, чудесно, аз постигнах целта си и си щастлив. Но загубил си 20 кг, от които 10 кг са мазни, а 10 мускули. Базовият ти метаболизъм вече е 1400 на ден. При същия заседнал начин на живот около 1680. Разликата 2100 преди 1680 сега на ден. Разликата е около 420 калории на ден. Какво означава обаче тази разлика? При 10 кг мускул не намалява базовия метаболизъм с огромни стойности, но комбинацията от по-ниско тегло, по-малка мускулна маса, по-малко движение след диетата може да доведе до значително по-нисък общ дневен разход. Не цялата разлика е заради загубените мускули. От тези 420 калории, приблизително 100-150 се дължат именно на по-малкото мускулна маса. Останалото е защото по-лекото тяло просто изразходва по-малко енергия дори за най-обикновени ежедневни дейности. Защо се случва йо-йо ефекта? Йо-йо ефекта не се дължи само на загубата на мускулна маса, но тя е един от важните фактори. Причините са няколко. Загубата на мускулна маса намалява базовия енергоразход. По-ниското телесно тегло също намалява енергоразхода. След диета често настъпва и метаболитна адаптация, организмът временно става по-икономичен. Повечето хора се връщат към старите си хранителни навици. Мускулите са метаболитно активна тъкан. Да, не горят стотици калории в покой, но когато загубиш 10 кг мускулна маса, заедно с по-ниското тегло и адаптацията на организма, дневният ти разход може да падне с няколко стотин калории. После се връщаш към стария си начин на хранене, но тялото ти вече изразходва по-малко енергия. И точно това е една от основните причини килограмите да се върнат. Решението не е просто да свалиш килограмите на кантара. Решението е да промениш начина, по който тялото ти работи. Ролята на силовите тренировки. Една от най-големите грешки при отслабване е, че хората гледат само цифрата на кантара. Те искат по-ниско тегло, но не се замислят какво губят по пътя. Ако загубиш голяма част от мускулната си маса, не просто ставаш по-лек, променяш своята машина.
Намаляваш активната тъкан, която участва активно в енергоразхода. Намаляваш силата си, намаляваш капацитета на тялото да поддържа по-висок енергоразход. Тук идва огромната роля на силовите тренировки. Силовото натоварване, анаеробно натоварване, изпраща сигнал към организма: тези мускули са ми нужни, запази ги. Когато тренираш с тежести, не просто гориш калории по време на тренировката. Поддържаш и изграждаш мускулна маса. Подобряваш композицията на тялото. Създаваш условия за по-висок разход на енергия в дългосрочен план. Аеробни срещу силови натоварвания. Аеробните натоварвания, като ходене, кардио, бягане, са чудесен инструмент за увеличаване на разхода на калории, подобряване на сърдечно-съдовата система, подпомагане на процеса по изгаряне на мазнини. Но има разлика. Кардиото основно увеличава енергоразхода в момента, в който го правиш. Силовите тренировки обаче променят тялото, което имаш. Помагат за запазване на мускулната маса и влияят върху дългосрочния енергоразход. Затова най-добрият подход е не да избираш между двете. Комбинация е това, което работи най-добре. Силовите тренировки за запазване и изграждане на мускули, аеробна активност за допълнителен енергоразход и здраве. Контролиран дефицит. Следващата стъпка е контролираният дефицит. Не трябва да гладуваш и да караш организма си да оцелява. Трябва да създадеш умерен дефицит, който позволява да губиш мазнини, да запазваш максимално количество мускулна маса и баланс между нутриентите. Достатъчно протеин за възстановяване и запазване на мускулите. Достатъчно въглехидрати за енергия, за качествени тренировки. Мазнините се горят в огъня на въглехидратите все пак. Достатъчно мазнини за нормалната функция на организма и хормонален синтез. Най-важният момент идва след края на диетата. Много хора мислят, когато достигна желаното тегло, процесът приключва. Всъщност, тогава започва истинското предизвикателство. Ако след диетата се върнеш към старите си навици, стария начин на хранене, старото ниво на активност, тялото ти няма причина да запази резултата. Новото ти тегло изисква нов начин на живот. Това не означава вечно ограничение, означава баланс между енергията, която приемаш и енергията, която изразходваш. Движение, тренировки, хранене, което можеш да поддържаш години наред. Защото истински успех не е просто да свалиш 20 кг. Истински успех е да създадеш тяло, което може да задържи тези 20 кг за винаги. И не търси най-бързия начин да отслабнеш. Търси най-умния начин да се промениш.